Омръзна ли ви да изпращате автобиографията си навсякъде без резултат или да чакате отговор с седмици? Ние от Атена ще ви помогнем да си намерите работа по-лесен и бърз начин. С Атена всичко е просто и лесно. Разделихме целият процес на 5 прости стъпки. Стъпка 1. Бърз езиков тест по телефона. След като определим вашето ниво на знания, ние ще създадем първокласна, персонализирана автобиография, която ще впечатли работодателите. Стъпка 3. Заедно ще изберем позиция, която отговаря на вашите изисквания и отговаря на вашите умения и опит. Стъпка 4. Ще изпратим вашата автобиография и при необходимост ще проведем интервю. Правим всичко възможно процесът на одобрение да отнеме часове, а не дни. Стъпка 5. Ние ще организираме вашите документи и транспорт и можете да започнете работа. Наехме много болногледачи в рамките на 48 часа след първия контакт. Можем да го направим и за вас. Намирането на работа не трябва да е трудно. С Атена процесът е лесен и ефективен. От езиковия тест до организирането на транспорт, целият ни процес е устроен така, че да започнете работа възможно най-бързо. Искате ли да научите повече за целия процес или да разгледате офертите за работа? Свържете се с нас днес.